Здравей, България! Шефът на Лекарския съюз Иван Маджаров е при нас. Добро утро! Добро утро! По няколко теми чухме, че има драстични случаи. Хора 3 дни с симптоми на инфаркт да не търсят помощ. Аз не знаех, може ли да оживееш толкова, ако е лек инфаркт? Можеш ли да го изкараш така на крак от страх да отидеш в болница, да не се заразиш? Има такива типове инфаркт, които преживяват. Разбира се, това са много редки случаи с точно определена локализация. Преди ерата на инвазивната кардиология само те оцеляваха, в крайна сметка. Но аз не искам да говоря само за инфаркти. Тук става въпрос за доста много хронични заболявания. Диабет, хипертония, ревматологични, онкологични заболявания, новооткрити, които не са открити или които подлежат на лечение. Не бива обществото да изпада в състояние, в което забравяме за другите заболявания, само защото смятаме, че навън има огромна опасност. Всъщност, оказа се нещо абсолютно сигурно, което нито една от противостоящите си страни, защото вие забелязвате, че сред колегите лекари има различни мнения, но никой не отрича едно нещо. Да спазваме дистанция и да си мием ръцете. Ако ние спазваме своите лични мерки, няма да се налага да ни налагат колективно. Сега, толкова ли е сериозен проблема с отлива на пациенти, застрашаващ здравето им, такъв отлив? Наблюдава ли се и при кои специалисти? В момента, в който се примахнаха ограниченията за планов прием, колегите от цялата страна алармират за случаи, масови случаи на запуснати заболявания или закъснение в диагностиката на заболяване. Това ни накара ние наистина да обърнем внимание на цялото общество, че наред с спазването, пак повтарям, на личните предпазни мерки, за да не ни налагат колективни, защото колективните всъщност водят до това, че други заболявания изостават в лечението си. Нямаме данни за точно определена диагноза или точно определен тип. Става въпрос за групи заболявания, които поради това, поради своята специфика, не могат да бъдат отлагани безкрайно. Разбира се, месец... онкологични, доколкото чувам, не се хващат на време, защото хората ги е страх. Но трябва да признаем, че хората бяха изключително много и наплашени, особено в така по-ранния момент на затварянето. И в един момент пък трябва да преборим този страх, който се налагаше. Знаете, ние имаме работа с нещо неизвестно. На всички стана ясно вече, че все още нямаме познание за него. И двете страни, и тези, които отричат тотално заплахата, и тези, които я преекспонират, не са прави. Не бива да бъдем крайни, защото този страх, който се насажда, е въз основа на това, че някой твърди, че няма никаква опасност. Не е вярно. Има нещо непознато, с което се сблъскваме, което трябва да следим как се развива, но е ясно, че открихме как да го контролираме. С дистанция и чисти ръце. Дали това е достатъчно? Защото слушах Ангел Кунчев в едно интервю, даде примери с най-чистите и перфектно поддържани като хигиена болници. По отношение на вътре болничните инфекции, световната статистика показва, че и най-перфектно измитата и почиствана и дезинфекцирана болница на 70% ограничава вътре болничните инфекции. Има едни 30, с които не са запознати много и самите лекари, може би, и въобще науката. Нека не задълбаваме. Това са подробности с вътре болничните. Това е проблем, който е в целия свят. Това са едни щамове, които циркулират предимно в тежките отделения, нямат връзка с сегашната ситуация с коронавирус. Разбира се, това са щамове, които циркулират и наистина са проблем пред медицината, особено за тежко болни в интензивни отделения. Разбира се, има бактериални такива щамове, които са все по-малко чувствителни на антибиотици. Това не е причина ние да отказваме лечение на пациентите и пациентите да се отказват призовавате от това лечение. Призовавате ли на практика хората спокойно да посещават болниците? Вчера видях драстични мерки вече, в Иван Рилски, но там имаше сериозни случаи на заразяване. Знаете, в един момент. После виждаме подготовка така, като за космонавти, наистина. Самите лечебни заведения ще трябва да си припомнят, че хигиената и противоепидемичните мерки не са нещо ново. Те са задължителни от времето, в което са открити микроорганизмите. От времето, в което медицината е разбрала, че по-безопасно за лекуващите и за пациентите да се спазва чистота и хигиена. Ние започваме, между другото, сега една инициатива с една анкета между колегите, от какви заболявания страдат нашите колеги медици и медицински сестри и с какви лични предпазни средства и какви хигиенни мерки се спазват в лечебните заведения. За да получим една картина, тази картина ще е полезна
и за обществото, и за пациентите, които търсят помощ, защото в крайна сметка ние трябва да сме информирани и да кажем на пациентите, отидете там, там е най-малко опасно за вашето здраве, за да се излекувате. А вярно ли е, че броя на заразените лекари към 11% от общия брой на заразените е много по-голям от средния, около 3%? Еми, това е невярно твърдение, защото в крайна сметка... От лекар го прочете. Да, но в различните държави варира между 3 и 20%, зависи как се оценят, как се доказват и декларират заразените от COVID. Истината е, че медицинските работници, поради това, че работят в най-натоварена с микробно число среда, са най-уязвими от към гледна точка на заразяването. Някои от тях се обидиха на заключение, че видите ли, те не се справят сами с хигиените мерки и не знаят как да се пазят. Защото имаше коментари в точно. Лесно е да го говориш, когато не си в тази среда. Трудно е да изпълниш ежедневието си в една 12-часова смяна с непрекъсната мисъл за това, че трябва да пазиш себе си по начин, по който да не допуснеш никакъв контакт с външната среда. Това е лесно, когато се гледа на филм. Много е трудно в работна среда. Колегите са всеки ден, когато ходят на работа, са притеснени. Те изпитват усещането за опасност, защото знаят, че отиват в среда, която е непозната, не се знае дали няма да дойде пациента с инфаркт, с инсулт, който след два дни да се окаже, че всъщност е носител на COVID. А накрая, станем ли много по-болни точно заради занемаряването на такива хронични заболявания и лечение на хронични болести, неглижиране на оплаквания, чакаме тук, да ни мине от това. Вижте, тук е момента да кажем, че изкуственото говорене, говоренето за това, че има изкуствена заболеваемост, всъщност е преекспонирано. Защото българското общество е възрастно. Българското общество, тъй или иначе, има висока заболеваемост поради това, че възрастовата граница се измества нагоре. Няма да станем по-разболели си, но ще има закъснели с лечението пациенти, а всяко закъсняло лечение струва по-скъп. Приемате ли извода, че по-малкото инфаркти, инсулти, мисля, че за тях конкретно беше сравнението, означава, с други години, означава, че е имало надписване на апетитните и печеливши клинични пътеки? Лъсва ли сега такова нещо? Не мисля, че има намаление на инфарктите. По-скоро, вероятно, има намаление на диагностиката на коронарните съдове, защото острият инцидент инфаркт няма как да бъде заменен с фалшив такъв. Нещо друго. Човек има инфаркт и постъпва в болница по спешност. За стентовете виждахме как става. Не всички стентове се слагат на остри случаи. Говоря за диагностика, в която се констатира, че има стеснение на съд и се слага стент. Не говорим за инфаркт. Последно, ако имате информация, видяхме за първото 3 месеца, че е по-малко обща смъртност, отколкото с миналата година. Което изглеждаше абсурдно на фона на паниката и тревогата. Нека не правим такива статистически аналогии, защото статистиката е точна, когато обхваща цялата година. Нелогично е да сравняваме месеци с месеци, най-малкото за това, защото няма да получим точната картина. Нека изтече годината, ще видим има ли по-голяма смъртност или няма по-голяма смъртност и дали някой е предизвикана по-рано, отколкото би настъпила в резултат на основното заболяване. Защото чухме много приказки от това, за това как човека е болен от диабет, има онкологично заболяване, тъй или иначе той ще си умре. Е, даде, но... Въпросът е кога? Всички въпросът ще умрем. Е кога? Нали така? Нали? А и не е коректно да... Особено болните от диабет са милиони в света, да говорим, че това, че носиш едно хронично заболяване като диабет, е нормално да загинеш. Много ви благодаря за коментара и за разговор.